С удостоверение за легитимно избран кмет на община Шумен, Любомир Христов официално ще встъпи в длъжност в понеделник. Господин Христов, връчвам ви удостоверение, с което Общинска избирателна комисия Шумен удостоверява, че с решение 294 от 3.11 сте обявен за избран за кмет на община Шумен. Любомир Христов благодари на председателя на Общинската избирателна комисия за перфектната организация на изборния процес и на шуменци за подкрепата и гласуваното доверие. Ще продължа да развивам Шумен и да благоустрояваме целият наш град, защото за мен Шумен е кауза. Аз обичам Шумен. По повод твърденията, че оспорване на изборния резултат от страна на БСП ще възпрепятства полагането на клетва, Любомир Христов посъветва да се провери законодателството. В новия общински съвет мястото на новоизбрания кмет, който беше и водач на листата на ГЕРБ, ще заеме доктор Янаки Янакиев.